Явно поетичен финал на вечерта. Така аз ще се постарая да сваля още надолу летвата и да внесем още по-просташка и махленска нотка в цялата работа. Нищо лично, или поне така изглежда. Поема изповед от човек с една вежда. Всичко съм гледал, всичко съм чел, но почти не се движа и зато и съм дебел. Разлят на дивана, прекарвам си дните. Дещо ме плеснеш и стой гледай вълните. Враз мене просто тегне зло наследство, без спорт прекараното детство. Да, бях статичен и със странен мирис, с прическа тип Озирис. Обиждаха ме на Паласка, на Вейдър, като е без маска. Казваха, че съм обемен, с глава като на извънземен, компенсирах с двойна гуша и с плашещ вид под душа. На той отгоре все съм болен, но знам, че сам съм си виновен. От банята, нагрят до безсъзнание, излизам на студа, за да истина. Със себе си съм сякаш в белодробно състезание. Ще имам ли бронхит тази година? Пневмония, кашлица хронична, отгоре бучнат херпес за финес. Отсъствието на хигиена лична, гангрената превърна в абцес. Това май трябва да е обратното. Май банята не е за тея като мене, дето сме по старото летоброене. И дето сме с наднормено тегло, и дето сме вечно болни на легло. Реших обаче да се позамия. От гънките пчелина да отмия. И ето ме, увито бел халат, на капалня съм и ушким на рахат. Недопустимо е да си с такова тяло, погледна ме с презрение теляк. Недоумявал как съм бил допуснат, не бил той виждал мъж така изпуснат. Боли ме, искам да го плесна, с 100 кила маса телесна, с бицепс непомръдван от години, безкрайно мек и пълен с токсини. Приличал съм на дирижабъл, приличал съм на цепелин, оприличи ме на зародиш, накиснат в мътен формалин. Не спира да дудне, дърви се нещо. Викам му, той е абсурдно и смешно. Няма как значи и днеска и вчера, вместо закуска, да съм вечерал. Толкова чак не съм изкофел. Стар съм, но още не съм удъртел. Верно, че леко изплисках легена, но гинко билоба все още не вземам. Не аз, а ти си съвсем изветрел. Хем си плешив, хем слагаш гел. И защо си свил тая сарма на главата? На един виден водещ нарушаваш правата. Не може, не става, кипва ми келя. Какво искаш да водиш всяка неделя? Той ми се смее. Слушай, пич, нищо лично. Телото ти просто е малко антично. Омръзна ми от толкова тегоби. Цял съм нахапан от амеби и микроби. Шкембето пречи, няма как да се почеша. Май, от отвъдното получил съм депеш. Сиропи прахове при мен не действат, майто интифаче ще си ида. Дали обаче хората ще кажат, умря не птица, ами гнусна гнида? Абе, щом трябва, ще се мре. Така и не видях кара дере. Не стъпих в Иракли, а само пих. Така накрая себе си убих. Благодаря.